И нашето училище ПГСА, Пенев. Гледайте вратар. Нашия вратар е... Това е нашия вратар. Перфектно заинтересован. Уникален треньора. Уникален матч. Просто... на време горим в топката. Топката е напред, дами и господа. Айде, първи кът. Пари го е. Че не знам да се бие. Ще има ли гол? Гол ли беше? Ко беше ти? Май имаше гол, ама няма. Изчезна. Маля, дал съм на пълен зуб. Знам ли къде отиде топката, ама да я умре. Лъжат се? Ще има ли гол? Айде, 5 гола. Това е пауза, няма да пауза. Даже го снимам, после ще го кача на компютъра. Нашия вратар е много... Мърда. Уникална работа. Това е нашия господин, той направлява всички. Господине, няма ли ти едно интервю? Господине! Лад да редете едно интервю. Фъргай му битивито. Фъргай го. Къде е съдята? Той е скъп съдя я. Идва после коча рънка. Ти уния нашия. Къде е уния съдя? Чакай, топ ли аз съжда. Ето го човек, Леко пригървя на вари съдята. Къде е човек, където напълно със съдята в главата. Айде, фал! Няма ръкави. Това беше фал. Хвърли му един зелен картон. Чей? Зелен картон. Сега. Фал за нашите. А сега пях. Нали бе? Нали дали ще бие. Бахте ако вкарал там. О, прях ли има? Къде коста сега? Аз че малко да са на мисте. Чай, че снимам главата на господина. Сега големия гол. Панаха, Да го еба. Снимаше се. Браво. И отиди топката, аз не я виждам. Пуско съм тече. Не, може да минете малко насам, че... Не, правя, той ще го качаме в... Ние имаме сайт на училището, ако не. Прави филми. Не, наистина имаме. Сайт на училището. Дето ти го прави? Дето аз го правих, той е много хубаво. Нищо ще качаем там, бе. Ора, те си играят ли? После ще го конвертираме на AVI. То сега на къв го правят? На MP4. Корнер ли има? Чистеха. Какво ще кажеш, как минава мача, добре ли? Отлично, И отиди топката. Той се из... Абе, ще се вижда после. Ще вижда от другата страна, не, ако си от друга страна на терена. Не, аз сега го виждам. Аз съм застанал някак си. Сега се чувствам. О, видя ли, че има събликалния, Иване? Виж, той не е ли събликалния принцип? По принцип не е ли събликалния? Не е ли събликалния? Оре, бе, тия сняли надолу тук малко. Ще вратаря. Къде е дока? Вратаря, още мърда. И кай, няма те кажа. Се го виждам, даже на екрана тук тъй как. Ще го качим в сайта. Ще го гледа. А, къде ти пука?
Mađo. Još trebam da gledaš smotano zapisan. Smotan mač. Na smotani korak. Od smotan grad na smotani učilišta. Ti? Ще да има гол. Чакай малко да. Чакай, тия стръгнаха нещо тук, да няма не вкарват гол. Опа, нашите фанаха мача. Фанаха топката. Кочето, две кочета. Аре, не нас не стали да такова. О, Дюс му. Не, снимам мача. 4-0 сме все пак. 4. Не, вира, хел пите. Ракия, водка? То с люби корнера, бе. А, не, то просто. Викам как? Да. Патачко. Сега казахме да го скъдеслав, като ще ги точки. Направо го нахакал главата. Не виждам. Ги отираха от там, елати от тук, че да виждам. Ух, чакай, бе. Нека да не видиш нещо. Ой, вот, свирим ли? Бляка, сечи ли? Și vii cu frâna la poate, că să vedea, poți să-și faci. Asta